Персийските килими се казват персийски, защото възела е персийски. И се казва сене, самия възел. Казвам се Лидия Раданова от Костандово и ние сме последните такачки на килимени, персийските килими. Работиме от 15 годишни до сега. Ние някога нямаше друго какво да работим и започнахме да работим. Това е положението. Това все пак трябва да си упори, да имаш внимание, след да ти е насочено вниманието в килима. Ние не знаеме как, но сигурно защото българките са много трудолюбиви. Така мисля аз. Да, сръчни, трудолюбиви. Мислим, че трябва да се запази тази традиция, защото е нещо ценно. Но младите хора нямат желание към тази работа, да си кажем честно. Не искат да работят. Може би вече дойдаха много технологии и ръчният труд не ги привлича. Защото обикновената качка, ако я извикаме да работи тук, няма да се справи. При този набор от цветове. В един килим има до 240 цвята.